Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. От 8 август ловците ще могат да ловуват на прелетен и водоплаващ дивеч. Добри са запасите в ловно-стопанските полета на община Петрич, на Гурголица и Пътпъдък. Намалели са на гривяк, уточни в отговор на наши въпроси секретарят на ловното дружество Георги Клюнтов. Задължителни преди старта на ловният сезон са инструктажите, които ще бъдат направени на дружинките. Те ще започнат на 3 август. По закон ловците нямат право да ловуват в района на овощни и зеленчукови градини, за да не бъде допуснат инцидент, тъй като периодът съвпада с активния селскостопански сезон. Този период е и пожароопасен и затова овците ще бъдат специално инструктирани да спазват мерките за пожарна безопасност. За да бъде издадено разрешително на един ловец да лова, той трябва да има заверен ловен билет, заверена членска карта, актуално разрешително за носене на ловно оръжие, да не е с изтекал срок на годност, и трябва да има разрешително за лов, което струва 11 лева за календарния месец, когато се ловува. Обръщаме внимание на самите ловци при изваждането на разрешителни за лов, че трябва излитите да бъдат регистрирани на гърба на разрешителното. Има дата на излизане, час, какво е отстреляно и подпис на самия ловец. Ако контролните органи констатират такова нарушение, че не е попълнен излетния ден, когато е бил на лов самия ловец, подлежи на санкциониране от 50 до 200 лева и по-лошото е, че подлежи и на лишаване от право на лов от 1 до 5 години, което е по-болезнено. Айде, глобата може да се плати, обаче лишаването няма как да бъде възстановено. Също искам да им обърна внимание, че на съвещанието, което най-вероятно ще го проведеме на 3-ти, в сряда, 5-ти, с председателите и груповите отговорници, ще присъства и представител на служба КОС, който също така ще им бъде предоставени някои разпоредби, които трябва да се спазват по време на ловуване, и ще подпишат разпореждане, какво трябва да вършат при издаването на ловните разрешителни за излет. Друго, което искам да кажа, към момента се наблюдава така увеличение на популацията на хищниците, главно на вълка и на чакала. До момента имаме отстреляни 12 вълка и там, където самите стопани на животновъди, където забележат, че има набези, ние сме ги предупредили да се обаждат, да може да пращаме хора да се отстрелват тези хищници, защото нанасят много големи щети на животновъдите. Господин Клюнтов, каква е популацията на прелетния и водоплаващ дивеч? Има ли достатъчно запаси в ловно-стопанските полета на община Петрич? В момента така се забелязват, има гурголици, гълъби, Пътпъдък е, така е по-рядко, но с засушаване и увеличаване на температурите тези гурголицата и Пътпъдъкът са прелетни и постепенно почват да се изтеглят, защото самата жега ги мори, явно животните и търсят така, къде има по-прохладенка, водосборища, и се изтеглят. Георги Клюнтов допълни, че отстреляните вълци от месец март до сега са се движили основно на глутници от по 10-12. Популацията им е завишена в района на огражденските села Яково и Драгуш, където има и най-много домашни животни. По 50 лева парично поощрение получава всеки ловец отстрелял вълк. Тази година ловното дружество в Петрич е части от националната програма за вакцинация срещу паразитни болести. Хвърлени са примамки за лисици с ваксина, а при отстрелването на такъв хищник дружеството има ангажимент трупът да бъде предаден на ветеринарните власти за изследване дали ваксината е достигнала до животното. 10 лева е поощрението за отстреляна и предадена лисица, 25 лева за чакал, обобщи секретарят на ловното дружество Георги Клюнтов. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.